together, we can have a sing-along. Слушайте, днес ще играем Portal 2. Благодаря за 19 субскрайба. И също така. И нека да пожелаем към 100 и 200 и така нататък нагоре. И ако ви хареса тази игра или сте играли вече, пасите по един лайк и напишете долу в коментарите, ако сте играли. И също така, дайте по лайк, за новин си не субскрайб, когато имам съм нох хънда, това е хънда с махай. Окей, нанке, нанке по лайк. И нека започвам. Да, тук, да. Между другото, в мета снимам с екшена. Тая игра, спокойно можете да се стегнете. И нека да започнем. Чакам да зарди. Тая игра ми трудно малко да се размърда мозъка. Мисля да направя малка поредица. Пишете долу дали сте поредица на тази игра. Been in suspension for 15 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling. Look up. Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor. Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. The bear button. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. Okay. And the document that was cash. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. There is a framed painting on the wall. Please go in front of it. Бре, бе, какво ска толкова с мене, бе? Но, мърдам. There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. There is a framed painting on the wall. На вам мисля. Добре, дайте ще да почнем от... Добре, дайте на мене. Ще започнем от нова, тая част от мяга битиска път. И така, здравейте. Отново, просто първата игра, която поставих. Вещето едно място, последно ще ще тръгва. Така, затова почваме ето тук. Не поправя снимка. Кой?
И така, нека започвам. А то подстава. Sorry about the mess. I've really let the chapter go since you killed me. Thanks for that. What's up? Oh good, that's back online. I'll start getting everything else working. It was a simple test. Which involves deadly lasers, and how test subjects react when locked in a room with deadly lasers. Okay, simple. О, добре. Трябва портала тука. Ако трябва да направим... Просто мога скачате. Да, сети се. Чайте, махнем ненка. Така. Not bad. I forgot how good you are at this. You should pace yourself though. We have a lot of tests to do. Благодаря. Тук така, няко, кайте. Между другото, мисля какво да бъркам. Тези минути? Или 15. Беше с грам тренива. Първа, давай, пес. This next test involves discouragement redirection cubes. I just finished you, so now we'll both get to see how they work. Бе, послъчва го и сега да правя. There should be one in the corner. Добре, трамето тук портал. Ето тук. Ще е малко портал. Добре, готово. Това да стич. Чето изграх го на трамето, никъде да си лазер. А, да. Чайте съм много помислим от това тук. Супер целим. Фар! Вот. Добре, взехме го. Оставим. That's what it says. A horrible person. We weren't even testing for that. Merci. И така. Това сигурно ще бъде последното ниво, което ще минем. Трето ниво. Аре. It's just a data point. If it makes you feel any better, science has now validated your birth mother's decision to abandon you on a doorstep. Чайте му лязо, къща ще ми гръмне ушицата. Добре, те са почва. What?
Тук има два лазера, да зина трябва да си... Ева, там ще пръсим. Ара, ще ще се... О, ето готово. Сега ще мога да влезем. О, пак. Майко, как ми спечи на добра траса. Всяка траса, като ще му дам. Мамицата му. Смотрим. Вот. Чайте се прицелятка. А, сега виждам. Добре, успех. Сега знаете, какво ми се направи? Ето, това ще се мете. Ще се мете. Ако се отваря тук. Оп. Да, ще е тепло за тези малка да ми подсани. А, бе, давай, сетей са, бе. Сетей. Аз съм малко бавничах, да знаете. Мозъка ми явно не е толкова сбър. Сега ще го седем, сега върнем. И оставим тук. Сега ще направим. Окей. Сега се пуснем долу. Ако какво направим. Чайте сега тук да видим къде ще паднете. Трънете с флупер лекото пърне. Оп! Да е по-явно ще има по-дълъг. От очакваното. Успехме? Да, успехме. И така. Така, той е готов. Сега само трябва да затрем от видео. Отвърса там пара. Congratulations. Not on the test. Most people emerge from suspension terribly undernourished. I want to congratulate you on beating the odds and somehow managing to pack. Е така, мисля това да бъдеш игра на клипа. Пишете отдолу в коментарите да си играе тази игра. Дали я харесате да направя още на по-шири клип. Благодаря за 19 субскрайбера, дайте положение, все така нагоре.